В забързания свят, в който живеем, поддържането на вътрешен баланс и яснота на ума е по-важно от всякога. Стресът, тревожността и предизвикателствата на ежедневието могат да ни изтощят, като ни оставят с усещане за умора и липса на фокус. Тук на помощ идва PsychoCare. Иновативен продукт, създаден да подкрепи вашето психическо благополучие и да ви помогне да разгърнете пълния си потенциал. Еволюцията на PsychoCare. PsychoCare вече доказа своята ефективност през годините, като спечели доверието на стотици клиенти. Но стремежът към съвършенство ни накара да направим доброто още по-добро. Слушахме се във вашите желания за по-бързо и по-силно действие и резултатът е новият и подобрен PsychoCare. Увеличихме дозата на ключовата съставка и добавихме мощен нов компонент, за да ви осигурим още по-изразени и дълготрайни ползи. Тайната съставка. В основата на PsychoCare стои Polygala tenuifolia, билка с хилядолетна история в традиционната китайска медицина. Използвахме екстракт с висока концентрация, съотношение 20:1, което означава, че за всеки килограм суровина са използвани 20 кг от растението. Това гарантира максимална потентност и ефективност. Научните изследвания потвърждават многобройните ползи на Polygala tenuifolia. Може да помогне за повишаване на нивата на ключови невротрансмитери като серотонин, допамин и норепинефрин, които играят решаваща роля за вашето настроение. Една от най-впечатляващите способности на Polygala tenuifolia е подкрепата за невропластичността, т.е. способността на мозъка да се променя, адаптира и расте. Тя повишава нивата на невротрофични фактори, които са от съществено значение за паметта, ученето и цялостното когнитивно здраве. Участва и в редуциране на стреса и тревожността. В днешно време стресът е неизменна част от живота ни. Polygala tenuifolia е доказан помощник в борбата с него. Тя може да успокои нервната система, да елиминира тревожността и да помогне при паник атаки, насърчавайки усещане за спокойствие и релаксация. А за тези, които се нуждаят от повишена концентрация и мотивация, Polygala tenuifolia може да оптимизира нивата на серотонин, допамин и норепинефрин, което води до по-добър фокус, повече енергия и повишена продуктивност. Това я прави идеална както за хора с тежък физически или психически труд, така и за студенти. Добавената сила на женщина. Новият PsychoCare е обогатен и с най-силният екстракт от женщина в света, стандартизиран до впечатляващите 80% гинзенозиди, извлечени от листата на растението. Женшинът е известен като мощен адаптоген, вещество, което помага на тялото да се адаптира към различни видове стрес, независимо дали е психически или физически. Също така води до подобрена невропластичност. Подобно на Polygala tenuifolia, гинзенозидите имат положителен ефект върху невропластичността, което допълнително засилва когнитивните ползи на PsychoCare. Женшинът осигурява и лек енергиен тласък и допринася за повишаване на настроението, което ви помага да се чувствате по-жизнени и позитивни през целия ден. Начин на прием. За да определите личната си поносимост, препоръчваме да започнете с минималната доза от една капсула и при необходимост постепенно да увеличавате до 2 или 3 капсули. Съветваме да не превишавате това количество в рамките на денонощие. И като всички други продукти, винаги препоръчваме да се консултирате с вашия личен лекар, преди да започнете прием на каквито и да е хранителни добавки. Заключение. PsychoCare не е просто хранителна добавка, а цялостна инвестиция в вашето психическо здраве, баланс и жизнен тонус. Благодарение на внимателно подбраната комбинация от Polygala tenuifolia и женшен, продуктът подпомага не само доброто настроение, но и концентрацията, устойчивостта на стрес и естествената енергия през целия ден. С PsychoCare ще усетите повече спокойствие, по-добър фокус и мотивация, както и по-лесно справяне с ежедневните предизвикателства. За още по-пълноценна грижа за себе си може да комбинирате PsychoCare с PsychoCare Night, който е специално разработен за по-качествен, дълбок и възстановяващ сън. Линк към двата продукта ще намерите в описанието отдолу.